Здравейте! Днес ще ви покажа едно домашно направено средство за раздразнен скалп, което може да използвате след всяко измиване на косата и което даже ще ви помогне да заздравите косама на косата си. И ако имате сравнително лек косопад, също ще помогне. Това е една рецепта, която аз видях в интернет и дълго време отлагах да я направя, но вече правя. Това ми е третия път, в който ще направя тази рецепта, тъй като съм много-много доволна. За целта ви е необходимо Розмарин и. А ябълков оцет, който обаче да е от добро качество. В случая аз съм взела бил ябълков оцет, който купих от Балев бил за 6 лева, 500 мл. И розмарин може да намерите почти във всеки голям супермаркет. Ако имате баба, тя сигурно гледа розмарин в градината. И то е целогодишно растение и може да си го набавите зима, пролет, лято, няма значение кога. Аз този розмарин го взех от моята майка, но по принцип има тарелка и тя едната тарелка е около 80-70 стотинки, зависи вече от къде ще го намерите. Рецептата е проста, взимате розмарина, нарязвате го и го слагате в оцета. С места престроява две седмици, и след това една супена лъжица разреждате в 1 литър вода, и след като се измиете, и след като си насапонизате косата, се поливате с тази смес от 1 литър вода и една супена лъжица тоник. След това може да поседите известно време. И да отмиете сместа, аз лично я оставам върху косата ми и скалпа ми, и въобще а, не се изплаквам, не се притеснявайте. Миризмата на оцет веднага изчезва, щом а, косата изсъхне, пък и розмарина добавя доста приятна миризма към оцета, така че това не е никакъв проблем. Естествено, ако съдър... сте алергични към оцет, това може би вече ще ви създаде проблем. А... Така, ако имате раздразнене по скалпа, леки пъпчици, пърхот, това е едно много добро и сравнително ефтино средство. А, тъй като аз дълго време скалп ми беше раздразнен, тъй като аз имам и мазна коса, която също допринася за раздразването на скалпа. Бях пробвала доста неща и как да ви кажа, помагат, но временно. Примерно на биодермата имах един крем, който супер много ми помагаше, но след това той спря да действа. Пък и е 30-40 лева. Тук буквално за под 10 лева ще си направите тоник и а, ще минете ефтино. А, друго нещо, което искам да кажа е, че розмарина Придава на, цве... на косата лека тъмен оттенък, така че не знам за дамите с а... светла коса, руса, дали е подходящо, а също така ще се здобиете с доста голям обем, тъй като розмарина е характерно, даже и чай да го направите да си облеете косата, ще видите, че имате значително повече обем. А, сега ще го нарежа, ще го сложа в една бутилка и ще видите как изглежда. Ето това е сместа. Както виждате, просто го начупих, даже и не го нарязах. И сложих вътре оцета. Е, тук сложих отделна бутилка, която имах, но вие може да сложите в същата бутилка. Аз ще правя две партиди, затова го сложих в тази бутилка. Това е един много добър Тоник също така и за косопад, но ви предупреждавам, не го слагайте неразредено върху косата, винаги трябва да го разреждате, тъй като киселинността на а, оцета е доста голяма и както казах, гледайте да си купите малко по но качествен оцет, най-добре да е бил, най-добре да е такъв с лойдамадър, както се казва на английски, но... А, аз с по-голям ефект върху раздразнения си скал под това нещо не съм а, видяла до сега. Надявам се това видео да ви, е, да ви е било полезно, а, тъй като го казах вече и на няколко човека, но те все още се чудят дали го направят, да го направят. Много хора като чуят тази рецепта не им се занимава, намират го за смешно, но факт е, че действа, както казах, вече за трети път ще го правя и съм супер-супер доволна. Това е от мен за днес, пожелавам ви приятен ден.